дойде ми пратката от Анди Студио. Нека да разопакуваме заед. Направо съм колата, тук ще я взех от Спиди и нямам търпение. О, май гаднес! Ето я кутията. Много е яка. APG маратонки. Имам мега якия плакат, хора. Ще прочита после това. Така, тук пак нещо имам, не ми пука какво е. И сега дойде за големия. Сега дойде време за големия. Уау, хора, много е як. Обожавам Анди Студио. Ето я и мечката. И време за обувките. Вижте колко са яки, хора. Уау! Между другото, това са ми първите обувки. Просто... Сега задължително трябва да ги пробвам, нищо, че са с такова. Свалям моите и ги обувам веднагически. Хора, те са мега удобни. Ето ги. Мега яки са. И сега отгоре ето. Ето ги тези. Отварям си пратката да снимам видео. Ето ги панталонките, хора, уникални са. Имаш обувки? Да, имам. Ето ги. Уникален дизайн, момичешки. Да. А качулката колко ми е любима. Така и така. Какво е това? Това е силно подарък. Това са стелки за обувките. Хора, аз ги обувах без стелки. Представяте ли си колко съм... май си с стелки. Какво е това? Стелки е подобно. Те свети. Колко голям крак имаш? Чакай, мокни. Хора, ако някой знае какво е това, моля да ми напише в коментарите. Какво е това?